Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара и преподавател по икономически науки в УНСС. За икономика ще говорим, разбира се. Инфлация и рецесия, това са ключовите думи в момента и всичко това води до съответните битови неволи. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Първо да ви питам как ви се вижда картината към днешна дата, защото икономическите показатели на България съвсем не изглеждат лоши. А от друга страна, големи инвестиционни банкери от Великобритания и от Щатите говорят за наближаваща тежка буря. Има някои притеснителни неща в конкретните икономически показатели, които са конюнктурните за момента, но лично за мен трябва да погледнем по-стратегически на нещата и да погледнем кои са рисковете в средносрочен аспект, които биха могли да натискат нашата икономика към рецесия. И кои са? Част от тях, разбира се, са известни, но ако тръгнем и ги приборим и направим списък, виждаме, че са доста и те са силно притеснителни. На първо място, разбира се, е свиващото си население и застаряващото население, т.е. не само се свива активната работна сила, тя и застарява, тя е ниско квалифицирана, тъй като нашето образование изостава по отношение на дигиталната квалификация. Това е първото нещо. То е притеснително. Това натиска пенсионна система, води до увеличаване на публичните социални разходи и много други последици. Това е първото. Второто. Силна енергийна зависимост от Русия. Тоест, това е сериозен риск. По отношение особено на доставките на газ и не само, АЕЦ и всичките различни видове от енергийни микс елементи и компоненти. Това, което мен ме успокоява, че поне се работи активно в тази посока в момента. Работи се активно, но ще ни трябва поне 5 години, за да отбележим напредък. Наистина, към момента се работи активно, аварийно. Закърпваме положението. Иначе за по-малко от 5 години няма да постигнем диверсификация. Аз обаче искам да продължа да изброявам. Поне 5 неща. Смятам, че са стратегически важни и трябва да им се обърнем внимание. На следващо място, ниско ниво на вакцинация, вижда се, че COVID не изчезва. Той мутира, продължава да ни заплашва, говори се за въвеждане на евентуални мерки. Възможно е есента да има много сериозна вълна, пролета и така нататък. Нереформирана здравна система добавяме към ниското ниво на COVID вакцинация. То самото то е показателно, че нещата въобще в профилактирането на такъв тип пандемични кризи не са добре и здравната система има нужда от реформа. След това, ниско ниво на реализиране на публични капиталови инвестиции. Всяка година бяха формирани излишъци в последните 10 години. Тази година също. Нали, очевидно ти 8 милиарда са просто буфер. Няма да се реализират капиталовите публични инвестиции. Това, разбира се, води до силно изоставане. По отношение на частните инвестиции, високо ниво на несигурност и това отблъска частните инвестиции. Не говорим само за преките чуждестранни инвестиции, въобще. Дори тук бих казал от конюнктурните показатели, че Международния валутен фонд скоро представи доклад за България. Там имаме силно свиване на преките частни, брутни и вътрешни инвестиции с около 1,7% е прогнозата, което е показателно и нетния износ е минус 1,1%, което също е показателно на свиване на експортния потенциал на икономиката, но той в резултат точно от това до невъзможност за реализиране както на публични, така и на частни инвестиции. Тук има много причини и ако имаме време, също може да ги изясним. Последното, което бих казал от сериозните предизвикателства е, че България няма конкурентно предимство в международната икономика и при привличане на преки чуждестранни инвеститори. Представете си, че трябва по някакъв начин да посочите кое е конкурентно предимство на България. Една изтъркана фраза, че имаме най-ниски, но това са преки данъци, като говорим за данъци. Иначе общата фискална тежест е много висока. Последните диференциации на ДДС доведоха до силно фрагментиране на данъчната система и почти никой вече не може да я овладее. Смисъл, че
Това води до дискриминации на определени групи, стоки и услуги. Едни са облагодетелствани, други са дискриминирани при тази силна фрагментация. А клишето за ефтината и високо образована работна ръка, него какво да го прави? И в двата компонента ни работи. Тъй като заплатите нарастват последните години с около 12% средно, дори доходите на членовете на домакинствата с малко над 8%. А що се отнася до квалифицираната, нашето образование, особено средното, очевидно отдавна извън класацията, нашите висши училища също ги няма в топ 1000 в основната класация. Така че тук, докато другите държави силно напредват, в този смисъл, само ако се замислите, дори и това води до отговора, че ако не се работи по тези дългосрочни рискове, може би в следващите 10 години на нашата икономика няма да се случат хубави неща. То е показателно. Ние всъщност последните 10 години ни отбелязваме конвергентен догонващ растеж. Това е показателно, че при условие на пълно натварване, т.е. пълна заетост, пълно натварване на производствените фактори, това е показателно, че икономиката ни работи. Ако добавим тук и капиталовия ни пазар, който още от раждането, създаването си е на изкуствено дишане, защо? Това е показателно, че има нужда от коренна промяна на концепцията за развитие на нашата икономика и в същото време рисковете са толкова сериозни, че ни чака една продължителна рецесия, вероятно. Защо инфлацията у нас е по-висока от тази в еврозоната? Те са част от тези рискове, които аз ги изброих, са всъщност този отговор. Ако трябва да добавим някои неща към тях, да, в България имаше натрупано неравенство заради големите грешки, които бяха допуснати при пенсионната, така наречена реформа и пенсионно-осигурителната система, която, ако мога така да кажа, имаше нужди от догонване на доходите. Това доведе до едно силно нарастване в последните 10 години на доходите, които изпреварваха инфлацията. Ние говорим за последните 2 години, че доходите са под инфлацията, но имахме дефлация до 2020, доходите растяха с 8-10%. Това е едно от обясненията. Свиващата си работна сила и ниската и квалификация е второто обяснение. Третото обяснение е зелената трансформация при една силно енергийно интензивна структура на нашия брутен вътрешен продукт. При нас са размера на индустрията и на енергийно интензивната индустрия доста над средния ФС. Всичките тези неща водят до задвижване на силни парични потоци, които изпреварват нивото на брутния вътрешен продукт, който нараства нищожно. Тоест, при нас конвергентното нарастане трябва да е с около 7%. Ние ни отбелязваме с повече от 3,8% средногодишно, говорим, за последните 10 години растеж. Тоест, паричната маса изпревари много нарастването на брутния вътрешен продукт. Инфлацията, дефицита и рецесията, която би могла да ни удари, ще ни отдалечат ли от еврозоната? Приемането в еврозоната е както акт на икономическа готовност, така и акт на политическо-стратегическо решение. Аз, както известно, съм твърд защитник на влизането на България в еврозоната. Изчитам, че тук биха могли да наделеят политическите причини България да влезе в еврозоната. Също така смятам, че е полезно и правилно България да влезе колкото може по-бързо в еврозоната, защото разширяването на Европейския съюз, движено от амбицията Европейския съюз да има по-голяма тежест в международните отношения, тъй като той към момента няма достатъчно голяма тежест. Това го показа и войната в Украина. И по-скоро реагираха отделни големи държави от ЕС, а не ЕС като цяло. Желанието му да придоби голяма тежест ще доведе до увеличаване на държавите членки в него. Това обаче ще доведе веднага до Европа на поне на 3 скорости, за да не може да се блокират решенията на ЕС с вето и по различни други причини. И България, ако не стане член на еврозоната и то сега, ще бъде от държавите, които ще се движат на трета или на втора скорост и просто ще бъдат в периферията на ЕС. Това е най-лошото, което може да си пожелаем. Защото ние вече сме в ЕС и ако сме в ЕС, трябва да искаме да сме в неговия център, т.е. в първа скорост. Така че и нашето желание трябва да бъде да влезем моментално, а и смятам, че към момента нещата са благоприятни и с малко повече разум
бихме могли и икономически да отговорим достатъчно на показателите. По отношение на инфлацията и на дефицита и на дълга, смятам, че са на нивото на овладяване, гледайки прогнозите за 2023 година, възможно е да се справим и да успеем да влезем през 2024 година в еврозоната. Да, но така да стане. Да ви върна към настоящия момент. Това голямо харчене на пари притеснително ли е в момента, което се случва и през актуализацията на бюджета и увеличените пенсии и протестите за заплати, които биват удовлетворявани? Притеснителното е, че пари се харчат без реформи. А както обясних, имаме поне 5 стратегически риска, които ние трябва да решим. И ако харчим пари без реформи, това само увеличава макроекономическите дисбаланси, а не ги намалява. Още повече в времена на политическа нестабилност, когато правителството зависи от някакво депутата или пък когато перманентно имаме избори на всеки 6 месеца, всяка една стачка на жълти павета води до раздаване на пари. Дали в публичния сектор, дали в пенсии и други. Разбира се, това при едно свиване на предлагането, което свиване на предлагането се получи заради прекъснати вериги на доставки, цените на суровините и така нататък, както е известно, може да доведе до сериозни рискове. И пак се връщам като заключение да кажа, че харченето на пари без реформи, без таргетиране на решаването на рискови проблеми е силно притеснително, лично за мен. Стана ясно, че може би парите по плана за възстановяване и устойчивост ще бъдат намалени за България с нещо като 570 милиона евро или нещо подобно, нещо близко, сума близка до 1 милиард лева. Ще загубим ли пари? Притеснително ли? Защото те казват, икономиката ви стои много добре и по тази причина не са ви необходими тия пари. Тук трябва да обърнем внимание на това, че икономиката ни стои добре по едни точно определени индикатори. Ако погледнем по други индикатори, ни стои добре. Тоест, ако погледнем по отношение на потенциал на нереализиран брутен вътрешен продукт, да, стоим добре, но по отношение на ниво на инфлация изпреварваме държавите, на които се добавят пари. Германия, Австрия, Португалия, Испания, Чехия ще получат допълнителни пари. Те обаче като ниво на инфлация, като ниво на чувствителност по отношение на газовата криза са много по-добре от нас. Тоест, нашата администрация очевидно не се е приборила да има конструкция на такива индикатори, които да показват обективната картина. И само едно нещо да добавя. За съжаление и притеснителното е, че намалението ни не е само по плана за възстановяване и устойчивост. Парите по оперативна програма околна среда, ако не бъркам, са намалени също чувствително с около 300 милиона. А в този смисъл, очевидно, има някаква тенденция на намаляване на средства за България, което показва нисък административен капацитет за мен най-вече на администрацията да се справя с защитата на тия средства. Разбира се, това ще удари икономиката. Защо? Защото видимо е, че парите в бюджета се раздават без реформи. Но парите по плана за възстановяване и устойчивост са таргетирани с реформи. Парите по оперативните програми са поне таргетирани с постигането на определени целеви резултати. Те щяха да бъдат полезни за икономиката чисто стратегически. И тези пари са важни, защото те гарантират постигането на резултат. А бюджетирането в България по отношение на националните средства е толкова устаряло, това с вас сме го коментирали, че всъщност за нас са чувствителни европейските средства. Те са стимул за реформи и затова тяхното намаление показва, че ние ще трябва да ги допълваме с национални средства, но там реформите почва да се конкурират с социални искания и обикновено в периоди на политическа нестабилност надделяват социалните искания, а това ни води до по-добър живот в средносрочен аспект. Нещо за инфлацията ние тук в България можем ли да направим? Ето Румъния вдигна лихвата, но ние не можем, например. Да, лихвата ние всъщност правим от време на време антицикличните буфери и други охлаждания на кредитната активност. Това са мерки, които минимално все пак намаляват инфлацията. Но това, което ние можем да направим е диверсификация на енергийния микс и енергийните доставки спешно, диверсификация на достъпа до суровини
и подкрепа на бизнеса, за да бъде към бизнеса по отношение на енергийните доставки, за да бъде намалена така наречената производствена инфлация. Това, разбира се, не става бързо, но в един обозрим порядък от година, година и половина, ако се задвижи сега процеса, може да намали в следващата година инфлацията до 5%, каквото е предвиждането на Европейската комисия, Международния валутен фонд, Световна банка, ако се предприемат мерки. Което... Като говорите за бизнеса, мерките за бизнеса работят ли? Компенсацията достатъчна ли е? Изобщо какво е положението? Знаете, че в последните дни бизнесът е силно притеснен най-вече от доставките на газ. Както посочих като един голям риск, силната зависимост на България от доставки от Русия доведе до това. Т.е. получаването на така наречения азерски газ в зимния период не е достатъчен да удовлетвори всички искания. А Газпром, както известно, върна плащането, което не беше направено в рубли и в долари. И реакцията на руската страна на този етап е неопределена. Така че бизнес е силно притеснен за доставките на газ от есента нататък. Т.е. да кажем, че за юли, въпреки че няма предвидимост на този етап, може да се мисли, че доставките на газ ще бъдат удовлетворени, но в зимния период... Ситуацията е война. Фон дер Лайен казва, ЕС трябва да се готви за пълно спиране на руски газ. Казахстан казва, ще дадем повече петрол на Европа, руснаците спират петролопровода на Казахстан. Тоест, точно така. Това е оръжие. Това е оръжие. Точно заради това американската рецесия вероятно ще бъде много по-лека от европейската и такива са прогнозите, защото и Европейския съюз като цяло е силно зависим от енергийните доставки от Русия и недостатъчно диверсифициран. Т.е. при България, която беше една от първите засегнати държави и на този етап в началото нямаше конкуренция, сега се появи конкуренция за едни и същи източници на доставки, при което това създава силно притеснителен риск за есента и за зимата, за нормалните енергийни доставки. Очевидно е, че тук решението най-вероятно ще се стигне до там за отстъпление от така наречената зелена сделка и целите за постигане на климатична и въглеродна неутралност временно. Това, например, че вкараха ядрената енергетика и газа в таксономията, как го толкова? Точно по същата причина. Тъй като Европа заради зелената трансформация, алтернативните източници на енергия, които бяха високо въглеродни, ги прекрати. В същото време пък екологичните източници на доставка са силно зависими на този етап все още от Русия. И ядрената енергия и газта са някакъв тип преходно гориво, което дава възможност за глътка въздух и за трансформация, която може да се постигне между 3 и 5 години. Вероятно ще се отиде нататък. Но България е още по-чувствителна от Европейския съюз, защото, както казахме, тук енергийно-интензивната индустрия, индустрията като цяло е по-голям процент от средния за ЕС, в същото време енергийния микс е много по-свит от този, който е в повечето други държави, дори ако погледнем и Румъния, която ни е съседка. Това ни прави много по-чувствителни и в условията на конкуренция за едни и същи доставки и доставчици, всъщност ние стоим на опашката. Тоест трябва да се вземат спешни мерки, защото зимата ще има проблеми. Какво си представяте, че ще се случи зимата? Рецесията как ще ни се отрази? Какво ще почувстваме всъщност? На първо място да кажем, че рецесията не е най-притеснителното нещо в икономиката. Нали? Тук не говорим за депресия, не говорим за стагфлация. Рецесията ще доведе до известно влошаване на положението, но по-важно е да нямаме политическа криза есента. Иначе в противен случай това най-вече се отрази на бизнеса по-скоро, отколкото на потребителите бизнеса, в първата фаза на рецесията. Бизнеса какво казва? Хубаво е да имаме правителство в рамките на този парламент или да се ходи на избори? Бизнеса какво смята? Бизнеса иска политическа стабилност. Не е задължително, че ако имаме правителство в този парламент, то зависи от 2-3 гласа. Това означава политическа стабилност. При всяко едно гласуване, това означава политическа стабилност. В същото време отиването на избори и силна фрагментация на парламента също не означава политическа стабилност. Тоест бизнесът не се меси в политическите процеси, но важно е да бъде постигната политическа стабилност, като гледам как се
развият тези процеси, не може да се каже кой би довел до по-висока политическа стабилност. По-притеснителните процеси са, че ако не бъде постигната така следващата година реално, хората, т.е. населението, ще почувства рецесията следващата година. Тъй като към момента имаме силно свиване както на публичните инвестиции, капиталовите разходи, така и на частните такива. Имаме проблеми с доставките на редица суровини и всичко това ще се отрази в следващия бизнес цикъл, т.е. следващата календарна година, ако сега не се вземат мерки. Докато тази година, есента, най-вече може да сме чувствителни към енергийните цени. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Доктор Щерьо Ножаров, гост в студиото на Света Бизнес.